И тя се пусна в паната тогава и след това аз не справя да си говорим, след това Харесва си по-мена. Да. Пълничката по-мена. Колежени. Брат, аз даже купих едно нещо. Там, да, тя ми вика, може да ми купиш там нещо, така, защото я харесвах, брат, бях малко тъп, така и го купих. Струваше към 20-30 паунда, даже повече. Да, нещо там за коса, там, такива hair dryers, такива от Амазон, брат. И аз защото я харесвах, така и взех. И след това няколко седмици след това спряхме да се говорим. И тя така се запозна първо с паната, след това паната я запозна с другите и така. Не там, това е сигурно. Миличе, ти къде беше? Пак не ще лъга. Роксана и това ще идва тук. И Марин и това и Исмата. Нали батката му облечен като Исмата и Марин. Ще има Марине. Той паната каза, че май ще ходи с техника, аз ще говоря с него да ходя с него. Ела с нас? Брат, за смени паната и техните ще си, брат. Смисъл. Това ще бъде, брат. I'm gonna hold Jim with you. I'll see you. Wait. Няма се. Няма слизане. Това е знак, брат. Тук не трябва да се знае. Не ще стане. Трябва да хареса. Wait, you know what? Get that. I'm gonna say you can't. That's crazy.